Философията на квантовият аз. Ако сте стигнали до тук, значи сте преминали през цялата архитектура на реалността. Изследвали сте основите, боравили сте с инструментите, преживели сте хрониките и сте надникнали отвъд хоризонта. Сега, на финала, е време да съберем всички лъчи светлина в един единствен ослепителен фокус. Време е да дестилираме цялото ни пътешествие до неговата най-чиста същност. Тази същност е философията на квантовия аз. Това не е теория, която трябва да приемете на вяра. Това е покана да експериментирате със собственото си възприятие. Пък ти не си в тялото си. Тялото ти е в теб. Най-голямата илюзия е, че съзнанието ти е малък пилот, затворен в черепа. Истината е, че твоето истинско аз, квантовият аз, е безкрайното поле от осъзнаване, в което тялото, мислите и целият свят се появяват и изчезват. Ти си пространството, а не обектите в пространството. Ти си нелокален. Ти не си тук, в тази стая, в този град. Това е просто фокусната точка на твоето възприятие в момента. Твоята истинска същност съществува едновременно навсякъде и по всяко време. Ти си вълната, която е разпростряна из целия океан от потенциал. Извън телесните преживявания и връзката с паралелните животи не са мистика. Те са естественото състояние на твоето нелокално съзнание, когато филтрите на мозъка антена се отпуснат. Ти си наблюдателят, който създава. Квантовата физика ни показа, че реалността на субатомно ниво остава в състояние на чист потенциал, докато не се появи наблюдател. Актът на наблюдение колапсира вълната в частица. Тази научна мистерия е всъщност най-дълбоката духовна истина. Твоят квантов аз е този наблюдател. Всеки миг ти избираш, съзнателно или не, в коя версия на реалността да колапсираш потенциала чрез фокуса на своето внимание и вибрация. Ти не просто преживяваш реалността, ти я сътворяваш в реално време. Твоята истинска същност е тишината. Гласът в главата ти, твоите емоции, твоите истории, това не си ти. Това са просто облаци, които преминават през необятното небе на твоето осъзнаване. Твоят квантов аз е самото небе. Мълчаливо, спокойно, вечно и незасегнато от бурите на повърхността. Да се завърнеш у дома означава да се завърнеш в тази вътрешна тишина. Ти си всичко и нищо едновременно. Това е върховният парадокс и най-красивото чувство. Като квантов аз, ти си свързан с всичко. Ти си потенциалът да бъдеш всяка звезда, всяко листо, всеки човек. Ти си всичко. Но в същото време, като чист свидетел, ти си безформен, безименен, празен от всякакви етикети. Ти си нищо. Да живееш от позицията на квантовия аз означава да пребиваваш в този свещен баланс, да играеш своята роля в материалния свят с пълна отдаденост и радост, докато в същото време знаеш, че ти си безкрайно повече от тази роля. Това е крайната свобода. Това е крайната истина. Това си ти.